гости, представители на институции, които са изключително важни за образователната система в България, гости от Турция, Румъния и училища от няколко града в България. Много сме щастливи днес да ви приветстваме тук в тази зала и да представим пред вас следващата фаза на един проект, който се развива от 2 години насам и е координиран от 2 институции в България. Електромобили и професионална гимназия Хенри Форд имат удоволствието да ви приветстват днес на тази церемония. И да ви представят проекта презентации за соларни автомобили. Много официални гости. Инженер Таня Михайлова, заместник министър на образованието и науката, която отговаря госпожа Велина Томова, регионално управление на образованието в София град, професор Красимир Кръстанов, ректор на ВТУ Тодор Павлов, професор доктор Димитър Димитров, директор на УНСС, генерал-майор доцент доктор Груди Ангелов, член на както и делегации от международни наши партньори. Двете институции в България, които в момента организират събитието и съвместно управляват проекта от българска страна, тъй като координатор на проектните дейности за 2 години на проекта е българската институция Индустриален клъстер електромобили. Те са и водеща организация на партньорството. ПГТ Хенри Форд в лицето на господин инженер Таню Стойчев, директор на училището, ще приветства присъстващите, като днес ние сме и домакини на събитията, които ще протекат в деня с всички презентации на соларни автомобили. Здравейте and welcome. I will try to speak my best English. If anybody has a problem with this? No? Okay, thank you very much. All teachers, and then the next step, take you to an official guest. Sorry that you're on the second stage, but you know, this is the important things that you are here. Without you, we will not have this project. So we will not visit all of that because it will take Това е кабинет по автомобилна мехатроника. So this is automotive mechatronics classroom with facilities for the real training of students. И от тук нататък ще обяснява инженер Николай Панайотов, който е заместник директор по практика, какво с по няколко думи, какво всъщност правят учениците и какво представлява лабораторията.
Thank you.